на всички, аз съм Полицая и сега играем Respawnables. Тук с мен са Ninja53 и HixABG. Кажи здрай, Хикс. Здрасти. Кажи здрай, Ninja. Здрасти, Нинджи. И сега така да ви кажа какви оръжия имам. Тия ги Аз играем заедно. Не ми се играят. Мултиплеер де. И момент. Играем. Заби ми. И на мисия. И мисля снимам на значи не знам, нещо забива. Съжалявам за лагването. Той ме намеси, защото телефона ми искам това. Защото... Аз ще започвам да качвам клипа. И само да ви покажа играта. Може да си абонирате. Ето това са терените, новата. Абонирайте се, Чудя се дали да правя, нали, такова. като направя 25 абоната, може да... Да, мате монетата. Чудя се дали да правя... Нашалцата Тихо, само да снимка. И... без 300. Добре, тихо ме снимка. И сега... И сега се чудя, ако искате да гледате още на Respawnables, отидете в Google Play, пишете Respawnables и я качете. Ако искате да гледате клипове от мен, просто ми пишете в коментарите. Ако не искате... Да. Ако не искате... на Майнкрафт, ако не лайкате на Майнкрафт, ще ви бия всички. Ако не искате... Какво ще им биеш? Пишете си да и не. Довиждане.